Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Shadow Hell и гледате на колко много кол той сега го копае, нали? Да. Ето Но го. не ми се купае толкова колко. Да, аз ще го... Опа. Аз ще го изкопая. Аз ще кажа. Не, то тук нямам от какво му пази, ще гледа докъде е дупката. Ми да, тя е малка. Бе, Малко поиграхме за кадър, мен ме обика около хиляди пъти. да, един скелетън се спална в къщата. Или е влязъл, аз не съм го видял. Добре, ела да копаме надолу. Ела копай до мене, само надолу ще копаме. Да. Копаш ли? До мене. Ето къде надолу копаме. До мене ли си? И после как ще се изкачим? Камък? Аз ще имам един стак. Ама гълбати рекламите. Извинете за страни. Да, чакайте, после ще ги... Ние сме до бедро. Добре, сега се върнем сам долу. И здравейте отново. Айде се изкачваме. Изчакай, бе! Копай настрани за айрън. Чакайте, че ми пада пак телефонката. Сега. Разкопавай. Тук има бедрок. Нищо не може да се направи. Има да възпиш. Увеличи звука. Че аз съм с текстур пака и не се чува. Но ми свърши кирката и сега си взимам другата. Но на мен ще ме случи. Лава! Лава. Лава? Под нас. Къде имаш? Погледни колко светло става. Не го виждам. Няма видим. Чакай, бегай. Излез тук. Ето я. Къде ме буташ, бе? Излез. Не излязам съм. Ами ти ме буташ. Ти мен ме буташ. Излез от дупката. Аз излязох. Сега не идвай да гледаш, защото му бутнеш в лавата. Добре си бедрок. Чай сега да мина така. Ама ние как ще се казваме? Геймърс, да геймърс ще си. Не знам. Аз Чакай. ще бъда бедрок. Нали знаеш, че не можеш? Викаш нарочно. Тук диаманти трябва. Ама няма с какво да ги изкопаем. Още лава. Трябва да има две. Да, това е най-якият епизод на света. За мен. Не викам, че за тебе. Аз тази лава не знам откъде идва. Има бедрок. Нима... Чува в клипа, добре. Чува се. И още лава. Добре си лавата. Ето я. Сега ще ми изкефя намерим диаманти, да няма с кой да ги изкопаем. На мен ме свършва клипата, така че. Моята е половина. Да, ти си направи много. Мали да ти кажа колко камък имам. Къде? Къде изведа? Копам настрани. Чакай. Ето. Не. Къде изведа, бе? Аре, тук никакъв айран няма, е. Ма ти къде изведа, бе? В една дупка до тебе. Добре ли си? Прокопах до тебе. Ето. Ай, ти ще ми видиш името. Да. Още лава! Не мога. Не, бе! Бегай, че тук имаше лава, ако го бях чупил, ще ме бутнеш. Без да искам. Ето я.
сори. Да зависим от това. Как не съм свикнала от телефон, от компютър. Уха! От компютър не съм. Ела, виж. Не знам, виждам. Аз стоя отдалече да не се бутне. Чакай да спрем. Скоро съм. Да спрем. Диаманти! Къде? Възикам се. Пази се, че искам я да купам. Не съм за себе. Да, ти отиде там, където точно няма бъде. Бягай. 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 Ела, бутайна! О, редстоун. Където съм? Аз верно. Не мога да се дадя. Не го копай. Оф, толкова ли не може да намерим айрон, бе? Айрон няма. Ти не се ли оглеждаш за айрон? Не оглеждам се, но не виждам. Кирката ми е на свършване. И моята. Няма с какво да се завърнем. Да, верно, сега как ще се върнем в къщата ви? Но там дето влязохме. Ето бе. Аре нагоре. Ще се върнем като ти намерим още кирки. Аре се върнем като си направим. Да, върнахме се. От толкова... Да, намерихме диаманти даже, ма след малко ще ги изкопаем. За какво ме закопаме, бренак? След малко ще ги изкопаем, защото нали таман да му дам да се изкачи, че намерихме и още една дупка. Да му дам и се открива някаква дупка. Отиваме да я видим и бам, диаманти. Това е про. Имаш багет. Омага, ти ме запуши! Ми се изкачиш. Не знам дали виждате нещо, чакайте да света. Чакай да какво ме запуши, бе? Така. Защото да има за какво. Абе, чувам Ендермана, ти ме запуши, баси гадняра си! Ай, какво съм ти направил толкова, бе? Аз таман ще направя две кирки сега. Добре, за какво не остави в тази шибана дупка? Можеш ли да се изкачиш? Да, бе, ти само ме запушваш. Ами аз как да се изкача според тебе? Като ме запушваш. Еми аз се изкачвам, а ти явно отиваш там, дето запушвам. Един пак ма видя. Няма ме убие. Ау. Ау. Там има шанс да намерим един спаунър, че видях много скелети. Оф, добре, ти пак не запуши дупката, както винаги. За какво е да запушваме? След това влизат монстри, що? Ще влизате, нали аз ще ги избия? Ще ги избиш. Ще ги избия, да. С малкия замък беше да пуша тази дупка, защото не мога да отида при Тоши. Прекрасно. Стига, не псувай, бе. Оф, гледай го. Ще запушва тази дупка. Аз ще взема от там, че имаше вълна. Къде се знае, че е така. Ма бас якото намерихме там диамантите. Аз имам едно айрон. Чакай, че аз тук се ги трепате. Колко са? 4. Тъмън. Ще направим едно легло. Аз не мога. Мъга! Той е селянин как тича. Още да правя. Дай гледа. Охо, аз тук чупа и вземам торчевете от там. Аз имам 9 торча. Пе! От толкова много монтани. Какво стана? Намерихме диаманти. Да. За теб има зомби. Вече има. Бягай! Отвори ми!